Отново сме в студиото на Супер Доктор с поглед върху един често срещан и много неприятен проблем – хемороидите. Приятно ми е да поздравя доктор Димитър Христозов, проктолог. Здравейте, доктор Христозов. Здравейте. Здравейте, доктор Христозов. Благодарим ви, че приехте поканата ни да сте наш гост. Вие сте един от специалистите с много голям опит върху така нареченото неоперативно отстраняване на хемороидите. И за нашите зрители определено ще бъде полезно да разберат какъв е същността на този метод, какво точно се случва с него. Но преди това нека да изясним какви са оплакванията на един човек, който страда от хемороиди. Най-честото оплакване на пациенти с хемороиди това е кървенето. Кървене при изхождане, червена ярка кръв, това е характерно като най-фрапантния белег при хемороидите. И също така има и други белези, сърбежи, болки може да се получат, когато има възпаление на хемороидите, издуване в самата анална област при изхождането също е характерен белег. Това са най-честите признаци при хемороидалната болест, При които на практика човек е добре да потърси с помощ от специалист, за да се установи за какво става въпрос. Разбира се, ако има някакви оплаквания подобни или някакви други, най-добре е да се потърси експертна лекарска помощ. Самия преглед, диагностиката, нуждаят ли се хората от предварителна подготовка преди да дойдат на преглед при проктолог? Не е нужна кой знае каква предварителна подготовка специално за проктологичния преглед. Прави се първо изследване визуално с очите и с пръста и след това се прави оптично изследване, аноскопия, което се извършва за половин една минута, без да има болка. Това е важно за хората да знаят, да не се страхуват. С оптика се оглеждат последните 8 см на дебелото червово иско, за да се види дали диагнозата наистина е хемороидална болест или да не се окаже някакво друго заболяване. Хемороидалната болест има няколко стадия, нали така? Да, точно така. Различни ли са методиките, които използвате при лечението във всеки един от тези стадии и какви са те? Стадия определено определя типа на лечението. В първи стадии хемороидите са доста малки и те дори не дават оплакване. Много пациенти не подозират, че имат такива, но дори да потърсят в такъв стадий лекарска помощ, не е необходимо някакво конкретно лечение, а само диетични и някои други мерки, така че пациента да по някакъв начин да стопира заболяването в този стадий. Във втори стадий вече биха могли да се получат някакви симптоми. Тогава вече по преценка на лекаря колко са тежки симптомите, може да се предприеме лечение, но може да останем за наблюдение в случая. Но в трети стадий вече самите симптоми са доста изразени, заболяването протича по-активно, по-тежко и със сигурност вече тогава трябва да се предприеме лечение и да не се чака повече от трети стадий, тъй като в четвърти стадий първо вече са много тежки симптомите, много е тежко заболяването и тогава неоперативното лечение не е възможно да се проведе, трябва да се прави операция. Операцията, всеки знае, все пак е доста по-тежко лечение. По-добре да не стигаме до там. Да. Добре, ако трети стадия е правилният момент, в който да започнем лечението, какво представлява то? Болезнено ли е? Бихте ли обяснили на зрителите? Безоперативното премахване на хемороидите може да се проведе и във втори, и в трети стадии, но най-често попадат пациентите в трети стадии, тъй като са тогава активни симптомите. Безоперативното лечение се изразява в това, че се поставят латексни пръстени на всеки един от вътрешните хемороиди за 1 секунда, без да има никаква болка, тъй като се ползва специална автоматизирана апаратура. Пръстенчето много добре обхваща хемороида в неговата основа, спира се храненето, т.е. кръвоснабдяването на самия хемороид, за вътрешни хемороиди специално говорим, и той до седмица загива и заедно с пръстенчето по време на дефекация пада, изхвърля се и изчезва завинаги. Несъмнено това звучи много добре, звучи безболезнено, звучи бързо и звучи най-вече ефективно, така че предполагам, че хората, които са се подложили на този метод, са наистина доволни, тъй като се спестява наистина една неприятна оперативна интервенция с анестезия и с болничен престой. Така че наистина хубав метод. Ива, ти нещо, което би попитала? Аз познавам много хора, жени, мои приятелки, тъй като след бременност, обикновено и раждане се появяват хемороиди, които ще се зарадват на тази новина за безболезненото оздравяване. Кои са обаче причините, освен такива силни физически напрежения, предполагам каквото е раждането, какви са основните причини за това да се получат, да се появят хемороидите?
Основната причина е запичането, запека, констипацията, казано по-научно му. Тя вече се дължи на грешки в храненето, основно така липса на фибри в храната. Затова, нали, всички колеги и ние включително препоръчваме да се консумират доста фибри, особено зимния период, тъй като зимата традиционно в България по-малко се консумират и плодове, и зеленчуци, особено пресни. И също така по-малко течности се приемат зимно време, което също е причина за запичане, за констипация. Други причини, така по-съществени, това са физическите натоварвания. Било на работното место с такива професии, които са пациентите, било други пациенти, които примерно практикуват фитнес или някакви тежки спортове. Това също е една така голяма причина. Но също така прекомерното консумиране на люти храни, на алкохол, най-вече на червено вино, също имат влияние. И не на последно място, наследствената предразположеност при всеки е различно изразена. Някои са по-предразположени, други по-малко. Съответно, по-предразположените трябва да се пазят и по-сериозно от другите фактори. Този метод, за който споменахте, изисква ли хоспитализация, специално отделяне на време, отделяне от активния работен и житейски процес? Ами не е необходимо, тъй като, както вече споменах, прегледът е доста бърз, няколко минути. Ако се наложи прилагането на този метод с поставяне на пръстените за неоперативно отстраняване, той също отнема няколко минути. Съответно има и разговор, естествено, между пациента и лекаря, който отнема 10 на 15 минути. Т.е. за 20-30 минути посещението на пациента при нас приключва и след това той може да се пребере в къщи или да отиде на работа или някакви други задачи да върши, без никакви ограничения в ежедневието си. Единствените ограничения са за вдигане на тежко над 5 кг за 2-3 седмици, да се консумират люто, червено вино, аспирин и някакви други медикаменти, които разрежат кръвта. Това са единствените ограничения, които всеки може по някакъв начин да организира. Но не е нужно нито да се приспива в болницата, нито се прилагат някакви упойки, т.е. няма никакви рискове от тази гледна точка. А физически натоварвания, спорт, възможно ли са в Спорт този е момент? възможен, но все пак да се щади натоварване на самата коремна преса. Другите мускулни групи могат да се така натоварват, но все пак спортът да бъде по-умерен, по-така лек през тези 3 седмици след поставянето над пръстените. Без крайности. Без крайности, без преумора. Добре, много ви благодарим, доктор Христозов, за добрата новина, за ефективното лечение и за експертните ви отговори.